Здравейте, потребители на V-Box 7, аз съм Наско 98 и това е третия епизод от поредицата Minecraft Reaper Survival и тук в мен са Ronaldo 77 и Eliminated. Здравейте! Сега ще почвам, но тук не знам какво ще правим. Ще правим някаква вина. Обаче... Всички някакво по-гочно и бачка като. Но за жалост, сега Ronaldo 77 пак няма да... Хубаво, аз нямам нещо, ще взема... Кога се взема, аз ви няма от пата, нищо. Аз имам две айрон кирки, крафтинг, дърво, фурен, торчове. Ма храна нямаш, нали? Да. Я ми дай торчове. Ама имам само 12, дай ще ги слагам направо. 6 ми дай, 6 ми дай. Хо, добре. Ама, добре, дайте. Ето. Да, този епизод ще правим тази мина и аре следващия епизод ще направим такова, защото е, ние няма да оцелим. А, да, е, тук нямаме храна, че ти на колко бучите си? На пълно ми е. Сега ти не гладня. О, чукава. О, хора, значи ли ко разбрах, бе, като... Значи, като... Цепиш тенцето, докато че гърми и ти стрела стрелата на луна, дали че срещу тебе. Ама, каква стрела, бе? Обикновено. Слока, ако ти. Яко. И Роналдо 77 се обади. И кой е се обади? Да, бе, с някакъв наркомански глас тук. Аз му кажа новината на Варна Влогър, че... то са маха. Да, Трайн! Да, и ти за то, Сашо. Другия Сашо. Ама Роналдо ще участва, ама следващия клип си вземи Мишка. Пишка не си вземи. Мишка е. Да? Не бе. Ами завяхна за Неца. Много тъпо, моли се, елиминейте светни. Те получите ми епизоди. Нямам се е чувал как ремонтират у нас тъй, че... Давай, бе, светни! Няма търче, бе! Кому ме си кажи, аре слагай. Да, е очудващо за 58 левел, че не сме намерили нищо. Сиди, вече, бе! 57! 58! Не! Така и един необичайен гост от... Иска! Квартала. Се обади. Иска да излиза ли, бе? Да. Чук-чук. Помка. Няма излизаме. Бах ти бота, са особни на мен звъни. Ау, муниш, излизаш ли? Не. Забравих, че сме в ефир, но нищо. Ефир? Да, нали снимаме в ефир сме. Никой не от вас не знаеше, че вчера и V-Box имаше рожден ден. Знам, бе, знам, а... На колко години става? На 6. Кога ти бебито? Бати, бе, аз купам с стон, ти с... Аз имам две айрон, що не си направи? Аз имам също две айрон, но искам да си изхъбя стона. Ще ако си ги правят. Щупя камъни с ръка. Не бе, не дей, чакай, дърпни се, дърпни се. Той трябва да се така. Скочи тук. Да, бе, слагай. Ей, така, бе. Е, не, ай. Продължай. Бах се, само ара, няма ли някакви диаманти тук? Абе, ние са на 45 лева. Ме интересува, аз съм намирал на 100. Тези монета са изтъкла. Абе, елиминейте две, мони не съществува. О, коя страшна музика е. Ха! Колко пипаш тук, бе, за какво се отклоняваш? На везек айрон. И? О, трябва да се връщаме, нямаме торчове. Аз имам 3. Аз имам 4, ти ма караш. Трябва да намерим кол.
А не, имам три. Трябва да намерим кол. Защо чупиш то сред, бе? Бе, аре, бе! Какво правиш, човек? Не дей! Дари са, бе, бе! Дръпни са. Ай, не с кол. Сега, остей да го взимим. И да си направим това. Абе, коми обираш експито, ама не са тука. Дай, ти копа е там долу. Бах ти много. Колега са? 16. 16, аз съм първи. Така, нека сега да направим 8 поръчки. Ще направя. Имам 35 торча. А, дай ми ти. Ето. Там ти ги хвалих, ех в тази дупка. Така, сега ева тук само да запълня ти. Аре, дърпни са. Дърпни са, бе! Така. Тук е така. Абе, няма копаме тук на 39 или 8. Дърпни са, бе, човек, стига си с... Кво правиш, бе? Това си е така. Гива ми торча! Така, той го чупим. А, така, аре. Продължай да купиш. Абе, не чупи това! Кота на е! Тихо че ми изговориш! Олег болен. Та, свитна! О, гравел! Гравел! Зад него може да има някакше чудо. Ама да, ама нещо на 35 лева, тъй че стопа няма да има нищо зад него. 100% ще има айрон, винаги има айрон. Айрон. Нямаме поширен стак айрон. Поширен стак, да. 40 имаме. Ами не е поширен стак. Поширен стак е 63. Ако ти казахме, човек, винаги има айрон. Да, бе, аз ти вярвам. Ти не ми вярваш за нищо. Един стак. Аре, сега после да снимаме за Варна Българ. Да. И си имаме фристайла, нали? Ага. Сега ще ще участваш ли? А, де я знам, бе. Имаш ли маратонки? Да. Нямаш. Ти снима я за предния клип, бе, ако се получи. Ами, какво да направим, то Сашо само се щупи фотоапарата. Къвто е умен. Кой си щупи фотоапарата? Той, не може свърши просто бактерия. Чупи фотоапарата и всичко го няма. Какво? И как си го чупил? Знаете ли го тръш на колната? Да бе, той си го въртеше на един пръст, падна. И после работи ли? Не, той къвто беше умен човек. Бягай бе, бягай, аз ще го убера. Хубаво, чакай. Аре бе! Махай се от тук! Ти са лъг ти! Не ти ли идвам на ума, че може да са го наказали? Наказали са го! Не ти ли казах? Не. А, не. И какво стана? Няма да излиза са? Да. До кога? До утре? До други ден. Де го знам? Аз така да не го проучвам. Нищо няма да намерим, за какво търсим тук? Още на 31 лева сме. Тя е мината баста грозна. Баста тъпи от дърт. Това е много дърт. И дърт е му. На 100 години. А нас и представи нашата проица в тази години. Кое? А, да. Да. Ма човек, аз искам вашето в микрофон. Ами няма ли да е днеска? Аре бе, маска му вас почува. Аре, Наско, и аз ще участвам в клипа. Давай, добре. Ако си... Ма направо ви дваната е лач. О, чик, дърво, дънджам. О, ес! Не, дънджана е заставена мина. Супер, намерихме заставена мина, приятели. О, сега тук 100% ще мачу. Тук ще има нещо, бе. Как няма да... О, чест, ето го. И тук има и айрен, кой има в честа. 5 лазури. О, супер, супер, супер! Мелон си смони, т.е. елиминейте тела. Още един чест! Него има голд, хляб, супер, супер има хляб, ще дам едното. Ето, мони. Ето ти едно хляб.
Голд. Елиминейтен човек. Давай, остави го. О, човек, тук, диамант, тук ще има ела. А, тук има айрон човек, то що не го убираме? Ти го убираш, няма диамантите. Ти не си ги намерил? Не, ще ги намира и сега. О, бутама калата, педерас, като нещо. Ей, нецензуриран! С кой тех чуве? С дефалт, о да, супер! О, мага, тука намерихме 3 честа. В този чест има 2 диаманта! А, наистина? Да, 2 диаманта има. Аз ги взех. О, дънджън! И гати, яката изоставя на мина. Дънджън, диаманти. Аре, бе! Абе, аз тъпли съм, не съм си взял такъв меч. А, моля човек да Champions League не може да снимаш сля, защото ние го казахме. Не бе, няма, ще говоря просто. Така осветляваме. Ай, моля просто ела, ама смисъл моля да не се обади. Така и... Ние тук диск! Супер, тук на дънжа на честа има диск, ще слушаме яка музика. Да не е Ender, а той е за Herobrine. Не, не е за Herobrine. Херобрайн, какъв херобрайн? А, човек, то да запуснеш диска, че трябва един диамант и си направиш това. Да. Пускаш, значи има един накъсан диск и там се слуша как е умрял Херобрайн. Да, човек, един ендерман го убил, той стана зомби. Да, той стана зомби и напленява. Човек, колкото да мисли, че е тъп Димито, той ми го каза. Аз съм съм казал, че е тъп. Аз мислих, че е забавен пич. И да, говорим за Димито, драги приятели. Ако искате, посетете профила му, много е голям пич. Нула клипове, нула любими. Там един-два плюс е дал, нула коментари. Всичко му е на нула. И се казва Дими и 10-10. Вие как го рекламирам, момче? Да, е, сега ще има 100 гледания на врагула и ще бъде ход. Наско? Да. В дънжена кой имаше в честа? Ами имаше диск, 6 айрон и май пъмпкин сидс. Ой, днес е то ход, така ли се получава? Кое? А ти имаш определен брой гледания. Не. Ами като има, като гледанията се задържат над 100 от 12 до 2 часа през вечерта, за 10 дни получаваш. О, малките пачета, не! Огните с малките пачета са много гадни, ми трябва бягам. Ай, гадните. О, дънджон. Гал, аз си ям хляб. Така. Ти не ми си мядвал, ти ми дай хляб. Аз си дадах. Аз си имам друг. Мале, гачи, супер яко е, намерих още 2 диаманта. Аз намерих още една съставена мина, която е тъмна, не сме я търсили. О, супер. Ето ще тя да намеря. Голд, яра. А, зомби. А, чек, фук е, ла. То са за клещи, ла. О, да, голд и редстоун, супер. В принцип на старите версии, там на 1.6.6 Херобрайна, за да се види, трябва значи има една дупка в някоя мина, в която има стълби и редстоун торчове. А следиш по стълбите и там е Херобрайна. Не бе човек, Херобрайна мината му е в началото точно. Не знаеш какво са там стълбички надолу, има 2 редстоун торчове. Да, и едни стълби надолу и там и по принцип на 1.6.6 той така се намира. Така се намира и пише там, не виждаш го, пише Only God can save, т.е. демек, само Бог може да те спаси. Това, после изчезва, всичко става тъмно и ти трябва да се измъкнеш. Май гадно човек, трудно е да го убиеш. Мама каже, че тук като го дадеш два пъти умира, ама... Диаманти! Наистина? Да, ела. Ако пиш. Не. Аз съм 20 лева вече. О, мага е! Обаче има лава и трябва внимавам. Абе, направо е...
О, точно под мен беше лавата, как ни тръгнах. Мисля, че сме на едно и също място. Сега 4 диаманта. 5. 5 диаманта. Супер, плюс 2, 7, плюс 8, 7, имаме 14 диаманта. И сме се направили една диамантена кирка. За мен ще. Ама, давай ни, за всеки ще направим. Чакай се. Само дето аз тук също има лава. Ама не знам как да сляза. Е така. Хоп. And what the fuck? И падам върху гравел. Така. Сега. Тук какво ли има? Тук май... Да продължа да търся в изоставената мина или тук да търся? Къде тук? Още диамант. Хубаво. По-яко ще е в изоставената. Не, аз търся в нея, бе. А. Бъ. Има някакъв гадни паяци, бе. Знам, човек, бъзи се от тях. Много са гани, ще убият. Бубуят ли? Абе, скачат ти по някакви мънчики паяци. Аз както не си бях взел айрон меч. То аз не съм взел нищо. Не, торча ми се изгори. Торча ми се изгори. Не, бе, падна. Торча ми влезе в лавата. Пекия манта! Аз ще се обсъдя. Инвентара ми е страшно пълен. Ма нищо. Аз човек имам толкова много неща. Някакъв диск, два диаманта, три такова. Дед пада от крейпера, ако беше оборудване. От всичко дискът е най-ценен. Да! От него ще изсъм. Човек, той иди да спускаш музичка и бахтата кутията. Знам. Трябва ти диамант да го направиш. Да. Фото! Който игра маното, че тук има нещо по пламата. От къде мръве? Hero Branded. Да, възможно. Нещо. Няма хирурген, няма какво да ви може. Бачи, 50 е зонката. Не, ти бе, беше страх, честно да ви кажа малко, но... Вече, щом разбрах, че го няма в тези версии. Вау, нас е много хво преоделяваш страхът. Еми, то го няма в тези версии, нямаше... Си едно да гледаш някакъв страшен филм, да много да се нацелиш направо страх. И като искаш, като... Искаш да не те е страх, да не гледаш филма, но ти пък то трябва да гледаш, да се престрашиш да гледаш втората серия. А не да не го гледаш филма. Какво направи, бе? Всичко ми изгоря. Диаманти, миаманти, всичко. Диаманти, миаманти. Най-важно да замени диамантите, тъй че... Сега нямам нищо. Диамантите. Еми само диаманти, дай само диамантите и една айрон кирка. Абе, нищо няма се дам, нищо няма се чипа. Да, най-добре. Аз поне имам 2, сега имаме 9. Нищо. Няма какво да ги читаме. О, да, и на мен ми свърши кирката. Аре, само двата, защото... Аре, само двата, защото... И на мен ми свърши кирката и аз само ще поразгледам още малко тук изоставената мина. Бухо намер. What the fuck, гачи, ако са нещо. Така, нека да отидем в тая... Маля, нифта не сме ходили, бе. Бас, ако са. Нифта не сме ходили. Не, бе, яма телепортни. А, намерих чайите ми ти! Ама изгоряли ли са? Ами, две кирки лазурите къбъл стол не е изгорял. О, дай, телепорт, няма да ги взема. Аз диамантите. Ето мони, ето, той се ремените, ето ти кирката, аз без исках. Взех и там е за теб са ти другите айтеми, ето ги. Ето е лас мен, бе! Къде ходиш? Ето ги.
Чакай да спра тази тъпата лава. Добре, аз диаманти ги сложих печи. Ела да търсим. Ама дай ми една, плиз, дай ми една кирка. Аз нямам. Добре. Ако искаш, скъбена за семя едно. Добре. Добре, не ме, не ми показа малко. Съсъд да почупя още малко айрон да взема. А ние имаме 44. О, дънджена, ма... ние в него бяхме. Жалко. Като и зомби, как се е спалнало, бе? Като е осветлено навсякъде. Да, ние така са. Ние така бяхме, де. Лаве, помогни, бе! Ще го цепя с кирка! Аз го цепя с редстон. Абе, Наси, как беше той за... тая кирка, защото аз те гледах вчера епизода. За басейна. Да, какво за него? Ами как дай да е такова шува? Той... Абе, каква е тая кирка за пръст? Ами, тя... Не, тя просто беше инчарната за много висок левел и... и за той чупиш толкова сбързо. Кирка за пръст, ама гъ. Ами, давай, човек. Да, тя не е за пръст, тя просто аз нарочно чупих следващо. Не, защото на слама каза кирка за пръст. На слама. Аз имам една за пръст. Тя е на засилк, толкова да взимам пръста, ама не като такова. Не като... Не като такова блокче, което няма трева, ами такова с трева. Аз зато и така казах кирка за пръст. Чек, спря! Кое да спря? Да, аз се очудих там, като по едно време сложи само три, имаш един стак. Да, аз мислех, че се чие, значи пък той Warning е взял. Да, и аз ти. Оф, не, трябва ми Iron Match. Добре! Трябва ми Iron Match. Ко си читаш ли? Не, не бе, ти обрели се. Абе, ще минем отстрани, ела бе, гюле. Аз имам един крафтинг, ама нямам пръчки. Ела бе, гюле. Мисля да обиколим, бе, толкова си по... Ела бе, гюле. И удриш ли мали? Не то удрям, бе. Ко правиш? Стоя. Чай, чай. Абе, да остава 4 бучета. Човек, ние си говорим, си едно не снимаме. Тоест. Да. И спава прасита. Щупи го, щупи го ти! Щупи, щупи го монстър. Ти на малкия пак е лагу. Абе, човек, щупи монстър спаунера, бе. А така. Човек, щупи го. А така. Ся. Да го дрим. Абе! Дрима ти тъпто нещо. Аз ще го убия. Абе, дръбни са сега, тебе ще цепя. Човек, дръбни са. Аре, убия го. И обра ми е тук и попавар. Още ще се покараме. Йо. Аз нямам кирки, нищо няма. Бебе. Бебе от кой човек? Кому отръж на повитър, ти са, бе? Кво става, бе? Убих му, пайка ме уби, те телепортни са до мен. А, т.е. Не, не, мен ще му уби! Малко! Уби ли да? Не, ама са на 3 хелт. Човек, вземи от къщата, вземи храна или нещо такова. Човек, бързо, взимаш сайте ми, ти са махаме от тука. Ми, телепортнила. Хубаво. Чакай, аз ще телепорт. Вземе сега ти се махаме от тук, човек. Аз съм на 2 сърца. Не са. Ела. Ей, тук щупи тези две и отиди. Нямам нищо. Оф, да бе, то пък и аз нямам носната. Сега ще ги щупим с ръка. Чупи ги с ръка. Нямаш дърво нещо такова. Не! Аз ги изхъбих за торчове. Омагъй. Дай! Ние не можем! Ние не можем! Какво справя? Дръпни са! Човек, сам го прекрати, бе! Добре. Йо, бе! Не стой пред гълма стълна! Моли, ти ли снимаш? Не.
А, той. Yeah! Давай, отиди и си ги вземи да се махаме от този шибан свят. Ама няма ми кирка! Аз имам. Давай, води ме, мой млади падлани. Да се качваме нагоре, бе. Мяри? Мой млади падлани. Абе, не накрийте, бе! Ома гъд, човек, видях, виж. Без чи, бе, човек? Ааа, ще се изкачува, косаш си къде кабълфона. Аре, бе, човек, бачи читването е, стига си читва. Я пускам зари. Ай, на сървайвал съм, кифиш ли са? Да, на сървайвал, кът си горе. Не съм горе, бе! На... Кой ми, на... Чай, една, там ми е къщата. Извинявай, аз съм много далеч от къщата. Поне трябваш да ми дареш една кирка, сяк с кош чупя. Чакай, аз те виждам. Виждам ти надписа. Те, ако си горе, ма телепортни. Уху. Чай, аз как се казах, да? Горе трябва се. Това някакъв шибанник. Просто скинала кифи на някакъв дър. Ко? Аз те е по-нал до тебе, бах, като ти там. Дай ми кирката сега. Аз се изкача горе, после ще телепортна. Абе, бягай, бе. Аз се изкача. Хубаво. Аре, идвай двамата. Аз чукай. Аз седна. Моби ми, бе. А, така, аре. Аре, от тука, от къде? От тука. Отпочвам да спим, какво ли? Аз 7.45 точа. Ой, че тук не сме идвали, ма няма нищо. Да, добре. Аре, сега от тука. Аре, тук. Аре, качвай съм. Аре. Чупи. Да чупя, аре. Виж кирка, чупи. А. Не смей над вода, така че спокойно. Знам, бе, аз имам мапа. Ти освечай, бе, аз чупя. Чакай, аз твоето трябва чупя. Освечавай. Аз съм едно бутче, човек, трябва ми... А, не, аз имам един хляб. О, спасах се. Не, земи. О, да. Лайна. Мери се за хубавите лайна. Опа. Става напушен. Ари това е гюле. А, стана тълно е свъхме. Аре ме гюле. Едни ме гюле. Аре. Светни ба, святкай. Ние са на 35 лео, трябва още. Да, са на 37. Скоро ще ми свърши и моята кирка. Ронена царевица. Ронена царевица. Не знам какво ще казвам. Ай, човек, доближих си без да искам рейд мини-мапа. Как? В смисъл, доближих го и така и сега всичко ми е съвсем доближено на мапа и сега не знам къде се го отдалеча. И че как се го доближи? А, не, готово, прави го. А, така, най-най. Аре. Само да видя на къде ни е холма, но там. Аре, бе. Пак не знаеш, че пил твоите! Ами аре ме! А така, аре. Не чупи той! Давай нагоре! Нещо на 50 лева, скоро ще идем на повърхността. Ти на готово човек се изкачваш. Еми... Аз хаха да чупя, ба. Ху! Аз съм много тъп, бе. Аз имах диамантена кирка в себе си. Обе, колко имаш диамантена? Откъде? Аз съм си я направила. Аз нямам.
Аз спокойно, аз още не съм я ползвал. Аз сам се бях направил, сега ще направим и на тебе и на Ронал 87. И тега ми за какво си направил, бе? Мангал мръсен. Милен биш казал. Това са мили думите на минуто. Аз нали ти как ти си направил, бе, просто себе си да държа за време и да оставя. Нищиш дано. Ай, Дамия, бе! Давай, аре, бе, нали ще направя, давай. Какво да давам, бе, нямам кирка. Оф, давай, извиняй. Бати, просто ли ти моето. Давай, още нагоре, почти сме стигнали. Бе, човек насякъде в... Еее! В двата ми епизода сега само са ми писали, що само са карати. Как са карати? Бе, нас кои два ме, аз си знам какво ще кане. Я съм, а чакай, тук има крави, трябва да убием. Крави. Дайте вие газама! Ей, копи! Дайте вие газама! Ей, копи пис! Абе, чек, ви ние нямаме легове. А, давай, ние нямаме легло! Спи в цече. Давай, отиви в цече, аз свинете. Ах, чай, взема тиква. А, да, вземи две. Не, бе, аз... Омага, инвентара ми е пълен, трябва да хвърля кобълстон. Аз взема, за да разкрася. После ми ги дай на мен. Добре, тука има още една овца, която аз се десеша обля. Аре бе, овцо, ако ма гледа стъпя си поглед, бе, с раздалечените си очи, бе. Аре, мри, бе. Така. Чекай, бе, аз тям към къщата, чу ли? Дори ти колко такова имаш, колко вълна? Едно. Наистина. Да. За кво не си взех ножиците, не имахме ножици, но съм зле. Да, да. Чек, аз съм гладен и умирам от глад. О, да, и аз съм гладен човек! О, добре, ще ям сурово. Ами на мен ми дай, бе! Ами, ти трябва да си до мен, как ти ги дам? Магически мерят. Няма ли още овце, аз имам само три. Аз на едно бучна, бе! Ако не ще се чита. Хубаво, добре, телепортуема. Няма. А, не, чакай! Овца. Чакай, че ми свърши батерията. Ох. Може да спринтира. Не. Че така е думен. На, паре, бе. Те зомбито, де са те? Е, сега, бе, само. Няма ли още овци, бе? Върчо. Аре, умирам, бе! Чучо, мръсно, тъпо, аре! Чих си читна, умирам! Няма ли къщата? А, не, няма! Тя, айте ми, ще паднат в къщата. Мара, аз си бягам да мръс. Така. Ах, че си гърни. Аре, а телепортал са до къщата, до тебе, де? Да, добре. Аз бягам да умръв. Не, бе, не дей! Абе, няма храна! Ами аз се телепортнах, сега ще изпека. Аз бягам да умора. Бързо, бе, наполовин бутч там. Дай, пече са. Това драма, каква драма? Бързо, бе! Фишка! Yeah. Аз бягам да умора. Ма, ще оцелия. Да, ще оцелия. Мирам. И зомбо. Нямаш право да ядиш. И на мен ми трябва. Си ми мръсен. Къде се пече голда, бе, човек? Някъде. Моля, направи две диаманта на кирка за тебе, за Саш и за Саш. Аз си имам. Чакай. Аз Саш украса майта. Какво ще украсява, же? А, не бе, не, тука е, ла, дай ми ги! Ей, тука, yep. Ей, тука, тука и тука! Трябва да сложиш. А, така, те е много яко. А, сега ти останаха, ако искаш да ги сложи някъде вътре. Не бе, те е много тъпо!
Сложи ги някъде вътре, ако искаш. Сега да изпечем... Али, ти си тук. Трябва да изпечем голд. Сега тук трябва... имаме... Pumpkin seeds, melon seeds... Къде са диамантите, бе? Ти ги зи. Не съм? Да, в теб са. Не съм в мен. Как да не са в тебе, бе? Не са. Че стига си лъгал, в тебе са. Са в мен, бе. Да видиш диаманти. Не малко ти ги видях, те са. Да? Те не са, яри, бе. Ето ги. Какво е? Няма диаманти, бе. Бе, стига си лъгал. Нямам диаманти. Ще се валидаш. Давай. Едно диамант. Дай ми го да си направя кирка. Две напред. Ама не за тя, за Сашо и... Направя пръчка от камък. Кво ще направиш пръчка от камък ли? Да. Вау! Логика! Пълна логика. Що се отдръм ти дърво, бе? Той е пораснал, ого, гад. Аз тук съм засял без да искам, но той е пораснал. Не може са мини. Я, дай пръчки, че нямам. А, напъри, имаме дърво, аз ще направя още един чест. То е за фермерска работа, сега ги взимам. Си кошче за бухлук. Чеги, деве, стига, на мен се припълни инвентара. Кошче за бухлук. Аре, мерси, че ми взе всичко. Нямам ли пръчки, нещо такова? Нямам ли, бе? А тук е този диск, бе. Наско! Да. Я ми дай... А, кой ти, бе? Не, никакво! А, чек, там се ги хвърлям, бе! Аре, къде са тук на креатив? Къде са тук на креатив? Ко правиш, бе? Ай, чекай, че спра се гавриш, бе! Сели епизод с нам провал! А, че ти се смееш, сякаш пърдиш? Аре, бе, моля, спри! Дай, добре! Ако само се ли гавиш? Чакай да направя сега тук бебе. Не гърви. Две кирки. Че, къде го сте? О, боже. Ще направя две кирки. Диаманти, да? И те са ще за мен. Но за тебе една за Саш. Ето, чакай, ще я дам. Ето го. Какъв? Я пухна вътре. Я ме бе диаманта, пазете го. Къде сега ще всичко е готово, само дето... Енчантик? Ние ще направим... И в следващия епизод ще направим ферма. Само дето да направя и малко айрон мечове. Не, този епизод става по-хубаво от предния. Да, знам. Предния са право да снимам половин часа. Така, направих 3 меча айрон. Оставих ги в честа. Сега трябва да се направя една айрон кирка. Почек, трябваше да определя място за дънджена на този мап. Ни дънджена, а изставя на тъмина. Да, може.
Може, ама не може. Идеално. Само един малко храна не трябва, ама ние сме бедни. Така ще бъде за следващите епизоди без храна. Че колко вол, сега колко волна имаме? А, 4. 5. Да, не. Чакай, имаме тук 3 пържори такива от прасе и сега ще ги спека. Имаме ли ябълки? Ама респонка да направим по-яка. Да, бе, ако искаш да я направим в отделна каштурка до нея. Не. Ама не я прави сега. Я правих едно лего. А, да не. Аз знам как ще направя. Някакво тук тунелчи или така може. Не знам. Да. Може под земята. Не, тъпо е. Добре, ти ще решиш, ама ако искаш следващия епизод, може да направим ферма и така спалня. Аз се търся ябълки да се направим златни. За всеки случай. Аре бе, няма ли златни ябълки? Виж кое е пично място. Точно на най-хубавото място. Лягай с мен. Аре, легни бе, легни с мен. Да, гъде бе. Ко се набираш? Не го чупи бе. Я го чупя бе. Много е пично място. Аз ще ям пупеш. Рекламираш коя деви. Рекламираш пупеш. О, аз знаеш колко обичам да го размям като един. Пюпе! Искаш ли малко пюпе? На нас хай да излезем да направим на бар на вода. После, чай. Виста, лази! Точно нишка не мога. Но ние ще го направим, човек. Да-да! И сега защо не можеш? А нас ще пускам в интрото всеки ден влог, пък ние правим през един месец. Аз ще го изтрия. Не де! Ние правим влог през една седмица. Ти пишеш всеки ден. Но то всеки ден трябва, ма ни. Абе то просто така се пише, бе, човек. Ние тук, али погледни другите, бе, има хора, някои хора правят един клип на една седмица, ние те и правим. Един клип на една седмица. И тази седмица не сме правили. Да, ще направим утре. Клип направим, ама за сега ще пробваме тъйче. И сега не, али да го правим, бе, човек? Да, ама аз не искам, не искам. Що? Утре? Не искам, бе. И що утре? Що ми е? Арте, влогър ми. Някой, ами ще го направим. Абе, да, са някакъв собак, че ега също не ще направи. Мочи тъпото и че. Аре, бе, ще направиш аранда, род. Абе, момче, ти имаш най-лесната работа, само да снимаш. Да. Не можеш да покажеш лицето пък с голямо да хващаш, не? Да. Ами човек, Сашо, аре поне утре да го направим. Три мога бе. Спря ли епизода бе, чушлик? Не, чушлик. Аре бе, спри го от тапана. Чакай бе. Мони само да обиждаш с мен. Да. Спирай. Няма бе, чакай малко. Той става ковенча. Кому пука на мен, бе? Аз се го конверцирам без проблем. Браво на него, като стана ковенча. Още по-интересно. Ти повече. Кой ще убира сега? Фенове ти, бе. Пиенеш, има. Моите фенове. Мале. Мен, вик, аз като съм известен. Вик Спламп ще го гледа. Спламп, да, фена ми. Кой? Един Спламп, знаеш кой ми пише?
Значи пише Наско 98 the best. И аз ми пиша поклони, той ми пише, защо ми се кланя, що си е вярно? Човек чак да умра. Човек той може да е момиче и да ти е гледал фейстаймите. Yeah. Той има само един бе. Ама всички са влюбят в Озам. Драги приятели от V-Box идем. Ние сме нищо заравни, не са Озам. Да. Той си. И в следващия епизод, да, приятели, в следващия епизод ще се направим ферма за... Ой, за жито е! Да, за жито е. И аз ще участвам. Това ми ще бъде и вечер на 87 ще участва. И аз тук си размахам кирката къде някакъв паляк. И това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало, коментирайте, оценявайте и чао!